Тази песен се посвещава на всички герои, дали живота си за майка България. Този, който падне в бой за свобода, той не умира. Защото няма нещо по-велико от нашата скъпа родина. Никога не ще бъдат забравени. Обичам си родината, за нея ще умра. За нея скачам пръв и не ще се предада. 500 години робство и пак е оцеляла. След толкова деления от дома си е цяла. Майка на толкова ханове, царе и войводи. С азбука и книжовно знание от Кирил и Методи. 1300 години без загубен флаг в битки. Армия не победила, а е с мездици. Няма да забравим за Паташкото плане, което всява ужаса всяко българско дете, за епопеята в Одрин и тази на Войран, за битката на Шипка и за всеки славен хан. Няма да забравим саможертвата на Левски, няма да забравим и тарана на списа Ревски, няма да забравим за Априлското въстание и всички жертви в него, поднасям им признание. Няма да забравим за Омгава и Ангелой, почитам всеки жертва се за бранта ни герой. Няма да забравя повече от всички писатели, трябва да имат повече последователи. Няма да забравя монарха от манастира, който книга историята на един народ събира. Винаги ще помнят цар Борис Кръстителя, няма да забравим цар Борис Обединителя. Слава им, винаги ще ги забравим, ще продължим делото и родината ще брай. Почитайте родината и героите помнете, и горди българи, и български си останете.